градина. Се води колата. Ама този поне е чувал за Олюденис. Той е по-близо вече, той е на 200 км от тук. Ония, да, въобще не беше чувал. Горе на граница. Ще има тук град. Той е цяло. Малки плочки ли са? Или по някакъв начин го приличат на плочки? Двете може да са малки площи. Виж това колко прилича леко на някаква друга история. С някакви младежи. Убери. Песни, да. Тя е готина кола. Цвета жълта и звън. Вече зор. Карай. Не да не би да се разсеял нещо. Някой да не би да се разсеял, да. Да е позаспал там или... Каквото и да е. Нас все едно не е така. Перник се тръгва. Беше с няколко секунди. Някакви доли секунди на... Милисекунда ли беше? Времето на колата. Да. Влизаме в някакъв планински участък. Момичето на колко метра сме сега. Като се катерим, виж това някакво. До 2026 метра. Добре, какво изкажем? То продължава, то не е. Влизаме. Става 15 градуса. 2000 метра